Пиано бар Cheers, най-добрия бар на нощна София, представя звездата от българската сцена и любимка на поколения българи, Кичка Бодурова. Заповядайте на 28 май, събота, Пиано бар Cheers, булевард Драган Цанков 23, срещу Интерпрет. Телефон за резервации 0885-313-364. Билети в мрежата на Ивентим. Не пропускайте една уникална вечер с Кичка Бодурова. Живота спокойно.